Господин Атанасов, съществуват ли притеснения сред работниците във ВМЗ заради новите структурни промени на завода, които бяха извършени миналата седмица? Искам да ви кажа, че още до работници не е стигнала тая вълна. Обаче ръководители, бригадири, началник цехове, началник участъци трябва да знаете, вече виждат, че нещата не върват в добра посока. Значи това са хора, които дойдоха с гръм и трясък, и искам дебело да го подчертая, след махането на изпълнителния директор Иван Стоенчев във ВМЗ настъпи пълен хаос. Никаква координация, борба за власт, боричкане. И хората, които най-бързо го усетиха, това са низовите ръководители. В момента хората им обещават светло бъдеще и едва ли не, че ще има увеличение на заплати и какво ли не. Обаче аз почвам да съмнявам, явно има някаква друга игра, която се заиграва, и ние сме много чувствителни на тая тема като синдикат. Смятам, че от тук нататък почваме си борбата така, както ние си я знаем. Значи, какви са най-големите ви опасения към днешна дата? Най-големите опасения са тия, че отгоре на площадка Еганово се назначават началници пенсионери. Днеска пристигна информация в синдиката за Иванка Пенчева, която се връща горе на 838 цех. За нас тя е нито специалист била някога, нито блести с някакъв умствен потенциал, така че нашите уважения. Разбрахме просто, че ти търсят угодни хора на тях, хора, които да им бъдат верни и другите да бъдат тъпкани и мачкани. Вие поискахте оставката на директорката на площадка Еганово, Цветана Бодурова. Беше ли уважено вашето искане към момента от борда на директорите? Значи, говорено из борда на директорите, казаха, че след като бъдат регистрирани, нашето писмо ще бъде разгледано. Подкрепа е категорична. Значи, по време на нейното управление горе имаше 2 грама, така че аз смятам, че не само Иван Стоенчев трябва да понесе тая отговорност. Тая жена беше на площадката шеф, трябва просто да си ходи. И да дойдат хора, които знаят какво правят и могат. Искам да ви кажа, че работи не са както трябва и не са наред. Значи тук има едни изделия се спират, други започват да работят. Явно интересите на господин Гецов. Това е новия изпълнителен директор. Да, за новия. Още не е стъпил от длъжност. Да, точно така. Кога се очаква да стане това? Смятам, че всеки момент регистрацията е пусната, могат да бъдат регистрирани и съм убеден, че кашата ще е пълна. Господин Атанасов, вие изпращихте писмо до министър-председателя отново, господин Бойко Борисов. Какво казвате в това писмо? Значи искам да ви кажа, в писмото сме формулирали всички неща така, както ние ги виждаме, и това, което от нашата централа и други хора стигна до нас, не само слухови. Неща, там има конфликт на интереси. Шефът на борда е бил работили в фирма като съсобственик и чак сега е излезнал от тая фирма. Шефът на борда се казва Владислав Тоцев. Това е лично министърът на икономиката и лобирал за него. Това няма нищо лошо, но от тази информация, която я получихме, тук има конфликт на интереси. Той е работил в друга част на фирма и бил съсобственик. Оръжейна фирма. Оръжейна фирма. Да, за оръжие. Възможно ли да има и друг конфликт на интереси с членовете от борда на директорите? В случая изпълнителен директор Иван Гецов. Подозирате ли там такъв? Вижте какво, Иван Гецов, знаете, той е познат на синдикатите, познат е на хората в ВМЗ. Горе там имаше някакви съмнения в гръмовете. Аз не съм разследващ орган, така че това не мога да го коментирам. Има хора, които разследват. Знаете, подкрепа ходи лично до министър-председателя, до главния прокурор. Останахме само ние на типиха, всичките се скриха като мишки. Ние останахме и отвояхме правото площадка Еганово да заработи. Просто като гледаме това, което се случва, ще връщат пенсионери, а нашите хора, които са горе, ще бъдат пренебрегвани и така нататък. Не мога да кажа, тая жена като началник цех не се справяше, ние имаме там солидна членска маса, идваха при нас хората и се оплакаха, тя не можеше да си хване плановото задание. Хората не можеха да вземат пари. И сега в един момент тая жена също я връщат. Аз не виждам за какво се прави това нещо. Явно на госпожа Бодурова иска угодни хора, които ще върват по гарата и ще я слушат. Това е. Кажете ни от тук нататък как ще действате, след като заподозирате, че отново нещата не вървят на добре с ВМЗ? Искам да ви кажа, Димитър Атанасов не е еднолично няма да го решава. В петък ще се съберем изпълнителният съвет, там са 34 човека и ще бъде вземено решение точно какво да правим. Но ви казвам... Възможни ли са отново протести, господин Атанасов? Възможни са протести, възможни са даже и искани на оставки на по-високо ниво.
вече поискахте един път на министър Лукарски? Да, не казвам за министъра, но сигурно и до там може да се стигне. Ако видим, че просто нещата не върват добра посока за ВМЗ, бъдете сигурни, че подкрепа няма да остави така нещата, както някои хора си мислят, че ще са заблудили, едва ли не. Това нещо ще стане пак, няма да стане. Господин Атанасов, двата цеха на площадка Еганово ще заработят ли скоро? В момента работят. Именно една от причините да искаме на Цветана Бодурова оставката и за това, че много дълго време се замотаха. Тя като началник и шеф на тая площадка би трябвало да се движат нещата много по-бързо, отколкото трябва. И все още не са заработили? Да. Възможно ли да изостанете с поръчките? Това мисля, че дано не се стигне до там, но като гледам как стоят нещата, може и това да стане. На колко смени работят? Доколкото разбирам, редовна смяна са и някъде, където се наложи първа смяна и втора.